Здравейте! Днес ще ви направя една двойна презентация на Windows 10 Redstone 1 с билд 969 и Redstone 2 15063. И така, нека да започваме. Първо ще ви представя Redstone 1, официален и не е в програмата на Insider. Тук мисля за момента да изчакам официалния Insider Fast да излезе, който ще е към края на март, началото на април. Ще чакам и официалния ISO файл. И така, нека да започваме. В началото забелязах, че много бързо се работи с настройките, бързо ги отваря всяко едно и много добре са оптимизирани, всичко е на 6. За сега няма никакви забележки до момента. Много добре е оптимизиран и много бързо се работи при настройките. И така. Друго, което забелязах, че на Redstone 1, за разлика от Redstone 2, Cortana на Redstone 1 може да ви отваря приложения гласово. Ето, сега ще ви покажа. Open Facebook. Opening Facebook. Ето виждате Cortana как отваря приложения без да ги търсите. Също така забелязах, Cortana може да работи много добре и с магазина. Сега ще ви покажа. Download Messenger. Take a look at this. Take a look at Ето, this. Cortana веднага намира приложението. Докато за разлика Cortana от Redstone 1 и Cortana от Redstone 2, докато Cortana от Redstone 2 ни отваря приложенията, в което ще покажа по-нататък. Тук Cortana много добре е синхронизирана с магазина, това, което е супер, може да търсите чрез Cortana приложения, без да се налага да пишете тук в полето. Cortana е също много добре оптимизирана. Много съм доволен от този билд, без ядове и без забележки за сега. Microsoft тук добре са справили с отличната си работа. Друго, което искам да кажа, казах ви за Cortana и сега ще покажа и Microsoft Edge. Тук Microsoft Edge може да сложите разни приложения като AdBlocker. Тук в настройките ще ви покажа кое е новото в Microsoft Edge. Малко го натиснах няколко пъти. Ето какво е новото в Microsoft Edge. Или да работите с разни приложения към Microsoft Edge и разни блокери като приложения.
Тук Microsoft Edge работи и с магазина директно. И още доста други неща има какво е новото. Лесно и много добре е оптимизиран, бързо работи и бързо отваря страницата съответно, което много е впечатляващо. Да, тук изтече сесията на TeamViewer. Казвам за момента OK, после пак ще я включа. Ето тук за първи път при Microsoft Edge от настройките ви показва вашия прогрес с работата на Microsoft на този браузър. Примерно YouTube. Отваряме YouTube. Даже тук Microsoft Edge ви показва, че има приложения, с които може да работите. Тук Microsoft Edge е много добре оптимизиран. Сега от него без никаква забележка, много добре и бързо се работи. Виждате, и това са разни клипове, които аз харесвам и така нататък. Много бързо се работи, дори малко се забави, примерно този клип, без значение. Previously on X-Men Evolution. My name is Dr. Previously on X-Men Evolution. A scientist for My name Hydra. is Dr. Deborah Risman. My job I there was to was a create scientist for Hydra. Based on data Hydra My had job stolen there from was to Project Codename Based on data Hydra had stolen from a project codenamed Weapon X. We acquired your DNA. You cloned me. Дали искате да ползвате на цял екран. Така. И може да излезете от цял екран. Много добре оптимизиран, бърз е. Изцяло съм много доволен от този билд. Добра оптимизация на системата, като на Redstone 1 перфектно се справили. Сега не забелязвам никакви бъгове от системата. Друго, сега ще ви покажа. Стартирам вече с Redstone 2. Redstone 2 Mobile. Само на минутка. За целта използвам приложението TeamViewer 12 и TeamViewer OC като приложение. И така, вече сме на Redstone 2 Mobile на FastRing. Тук мога да кажа, че падащото меню много добре се работи, много е бързо за достъп до всички настройки. Оптимизацията
Оптимизацията до достъп до всички настройки е много бърза. За сега няма никакви проблеми. Също смея да кажа, че в магазина вече няма проблеми, както с миналия билд. С приложенията много добре се теглат, няма никакви ядове, но според мен все още малко се иска малко оптимизация за Redstone 2 Mobile магазина, за да може да работи както на Redstone 1. Ето виждате. И сега ще направим на тест проверка. Сега ще направим на тест проверка на Facebook, защото като се отвори Facebook, ето виждате каква черна картина се получава. Това се получава така, когато има много отворени прозорци. Тук според мен трябва да се разреши този проблем. Опа! Излязах от приложението, пак ще влеза. Извинете. И с бързината, с която може бързо да се работи. И за Windows 10 Mobile. Както ви казах, че има голяма разлика от Cortana Redstone 1 и Cortana от Redstone 2 FastRing. С тази разлика, че на FastRing Cortana не отваря приложенията. Ето сега ще ви покажа. Open Facebook. Ето виждате, не отваря самото приложение, тя ви показва директно страницата. Download Messenger. This is what I found. Ето пак тук Cortana ви отвежда направо в браузъра, а не в магазина. Sing a song. Open Settings App. Ето, тук Cortana не ви отвежда при настройките, ви отвежда направо в браузъра. Надявам се отново да върнат този вид настройка, да Cortana да работи с приложенията. Друго мога да кажа, Microsoft Edge много добре е оптимизиран тук на Redstone 2. Също така вече няма проблем с гледането на клипове. Или пак влизам в YouTube.
Ето, да, показва разни неща. Тук гледам примерно този клип. Ето виждате, вече няма проблеми да гледате филми на цял екран. Тук вече всичко е наред. С гледането на цял екран на клипови филми. Все още имат доста работа Redstone 2. Забелязах един бъг, че когато Кортана няма тук, когато е на стартовия екран, Кортана си е тук, но когато е на стартовия екран, тя се появява и изчезва. Друго, което да кажа, за камерата. Тук камерата е много добре вече оптимизирана. Вече има по-бърз вече достъп до нейните настройки. Да. Не пишем да споделяме. Както да е. За сега това мога да кажа за Redstone 2 Mobile. Мисля, че това е достатъчно от мен и като мое мнение за Redstone 1 и Redstone 2. Благодаря ви, че ме гледахте. И както казват, thank you, you're watching. Малко английски не ми е добре. И сега това от мен. С вас беше Димитър Ангелов.